Добър вечер, следват спортните новини. Аз съм Валери Генов. Левски загрява за Шкупи с матч с Локомотив София. След час и половина сините са домакини, а за първи път от години на Герена като треньор ще се завърне Стойчо Стоев. Бившият наставник на Левски е на пейката на Локомотив. Най-интересното преди двобоя с оглед и реванша в Лига на конференциите ще ни каже Димитър Тасев. Митко, здравей! Здравейте от стадион Георги Аспарухов. Фен-зоната пред централната трибуна. Започват да се събират хора. Левски и Локомотив София. Трети кръг от шампионата. До момента двата отбора са с еднакъв актив. По една победа и една загуба. Левски започна шампионата с поражение от ЦСКА 1948, но в миналия кръг постигна победа. Локомотив София пък отстъпи на Ботев Враца, след отстъпи на Локомотив Пловдив, след което спечели срещу Ботев Враца. В този матч Левски е определен като фаворит. Левски, между другото, е единственият отбор от евроучастниците, който не отложи матча си от първенството между двубоите от Лигата на конференците и евротурнирите. Единственият, който спечели матча си от европейските клубни турнири, от българските отбори. Да видим как ще се развият нещата тази вечер. Според букмейкерите, Левски е абсолютният фаворит в този двубой. Благодарим ти, Димитър Тасев, преди матча Левски Локомотив София. Ботев Пловдив подаде жалба срещу съдийството в двубоя с Пирин. Пловдивчани протестират за отменения гол на Кере в края на първото полувреме, когато беше отсъдено от VAR нарушение в началото на атаката. Станислав Генчев изрази недоумението си от решението, а от клуба са пуснали жалба за действията на Васимир Елхатип и вар рефера Воленчинков. От Ботев твърдят, че са били ощетени и в двубоя с Левски. България в битка за европейска титула. След броени минути юношеският национален отбор до 17 години ще излезе в спор за златните медали на европейското първенство в Подгорица. Отборът ни, ръководен от Десислава Величкова, се изправя срещу Италия. До момента тимът ни е с 100% в актив и с само един загубен гейм. Финалната среща с начален час 20 часа може да проследите на нашия сайт btvsport.bg. Осми пореден успех на Макс Верстапен във Формула 1. Световният шампион с лекота спечели над преварата на белгийската писта Спа, а след него финишира с отборника му Серхио Перес. Нидерландецът започна от 6-та позиция заради наказание, но дори това не можеше да спре Верстапен към 10-ти успех от началото на сезона от 12 състезания. Ключовият момент на Спа дойде в 17-та обиколка, когато той изпревари с отборника си Перес и не изпусна водачеството до края. Пътят на Верстапен към третата титула изглежда открит, като той вече води в генералното класиране с колосалните 125 точки. Впечатляваща е доминацията и на Red Bull, които са спечелили 22 от последните 23 състезания. Шарл Леклер завърши трети, а силно каране на Льюис Хамилтън му донесе четвъртото място. Следва лятна пауза, а следващият старт е след близо месец в Нидерландия. Повече от 850 любители и професионалисти от 22 държави в колоезденето се включиха в български етап на легендарното състезание Tour de France. На дългата надпревара с дължина от 102 км в Велинград победител стана скиор Борислав Хаджи Стоянов, който завърши трасето с време 2 часа 56 минути 57 секунди. На късата дистанция от 57 км най-добър беше именитият колоездач и бивш национал Данаил Петров. На сайта ни btvsport.bg ще намерите с кой отбор майката на Килиан Мбапе иска да подпише нейния син. Следва прогнозата за времето. Приятна вечер!